Сигурни спортни прогнози представят Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! Аз съм Крум Димитров, а вие сте отново с нашия YouTube канал Сигурни спортни прогнози, както и с нашата рубрика Топ прогноза, в която избираме, подготвяме и анализираме един сингъл матч на около 2 коефициента. Преди да преминем и към днешната прогноза, ще ви приканя да дадете един голям палец нагоре и, разбира се, да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качваме нашата топ прогноза. Разбира се, може да ни последвате и в Instagram, където също даваме нашата топ прогноза. Имаме и Facebook група, в която вие може да споделяте прогнозите си с нас. И разбира се, Telegram канала ни, в който показваме нашият поглед на системата Martingale. Линкове към всички социални мрежи ще намерите в описанието. За днес сме избрали да анализираме за вас матча между Paris Saint-Germain и Манчестър Юнайтед. Двата отбора излизат тази вечер на Парк де Пренс с ясната цел, че трябва да продължат напред. Парижани имат предимството, след като победиха с 0-2 червените дяволи насред Олд Трафорд. Този матч със сигурност ще бъде различен, като се вземе на предвид, че Манчестър Юнайтед имат адски много контузени и важни играчи, които липсват за отбора. Може би всички подценяват Юнайтед, но ако вкарат един бърз гол от 30-та минута, матчът тръгва в съвсем друга посока. Със сигурност Paris Saint-Germain знаят това и няма да тръгнат в атака от първите минути и да се оголят и да позволят на бързите играчи на Юнайтед да правят контратаки. Те ще играят доста по-прибрани и ще чакат своя момент да вкарат гол и може би до голяма степен да решат матча. Когато играеш малко по-дефанзивно, със сигурност очакват и нарушенията. Нещо, което Paris Saint-Germain и без да играе в защита го постига, след като за последните 15 мача 12 пъти са минавали линията над 1,5 картона за отбор. А като се вземе и заряда на този матч, тази болна амбиция на парижани да спечелят Шампионска лига на всяка цена, очакваме, че днес Paris Saint-Germain ще направят доста картони. Прогноз за матча Paris Saint-Germain Манчестър Юнайтед над 1,5 картона за домакина. Коефициент в Bet365 1,80. Благодаря ви отново, че се информирахте заедно с нас коя е най-сигурната прогноза за днес, поне според нас. Ако това видео ти е харесал, дай един голям палец нагоре и се абонирай за канала ни, за да не изпускаш всяка една наша топ прогноза. Аз бях Крум Димитров и ми беше изключително приятно.